трета позиция с време 57 секунди 847 хиляди, номер 25 Йордан Миларов. Йордан Миларов завършва шампионата на трета позиция в този клас с 79 точки. Втора позиция с време 56 секунди 938 хиляди за номер 6 Васил Тодоров. Васил Тодоров става шампион в този клас с екип от 117 точки и една победа през този сезон. И победител в днешния последен кръг на шампионата D2 Time Attack с време 55 секунди 938 хиляди, номер 5 Пламен Матеев. Пламен Матеев завършва сезона на шампионска титла с титул 100 точки с 3 победи. Ако ме разкажеш, убивате човек!